Здравейте, хора! Първо, разбира се, както винаги ще започнем видеото как аз дърдоря, а именно да ви се извиня, че не съм качила видео от един месец. Просто бях супер болна 2 седмици, дори не ходих на училище известно време. След това ми се събраха много изпити в училище. За една седмица имах около 4 изпита, теста, така че... А пък другата седмица, ако трябва да бъда честна, ме мързеше да снимам. Представете си колко ме е грижа за вас, при условие, че се измъкнах от това легло. Всичкото отгоре го оправих, за да мога да снимам видео за вас. Но просто ми стана гадно, че не съм качвала видео. Една седмица щях да кажа. Да беше една седмица от един месец. Надявам се да ми простите. Да, стаята ми може да изглежда малко променена. Единственото променено е ето това нещо тук, което е още една закачалка на колелца, преносима, която има вече в моята стая. Отново, както във всяко видео, може би ще ви благодаря, защото видеото с No My Leg Challenge вече има 1300 гледания, 21 харесвания, телефона ми е там, ме може да отида да го взема, за да ви кажа точно. Мисля, че тази сутрин бях 1321 гледания и съм ви страшно благодарна, сериозно те растат. Може би аз направо не мога да повярвам, но за една седмица може би събирам някъде около 100 гледания, защото си спомням много ясно, че миналата седмица бях 1200 и наистина много ви благодаря че гледате моите видеа и че ги харесвате. И също така вече сме 27, има 3 нови човека, здравейте, които и да сте. Да ви благодаря ви за подкрепата и... Също така, ако следите сега... Схванах се. Ако следите сега долу в описанието, ще видите, че също има едно нещо, което никога до сега не съм слагала, но най-после се научих как се прави. Именно долу в описанието ще намерите линк към предишното ми видео. Най-после се научих как се слагат линкове. Дайте един палец нагоре само заради това. Само заради това, че си направих труда заради вас да разбера как се слагат тези проклети линкове там, долу, някъде. Там. Окей, просто млъквам, защото съм сигурна, че на 90% от вас вече ви е писнал. И започваме с видеото, което от заглавието, както винаги сте разбрали какво ще е. Какво ще е да снимам? Забравих. Както сте разбрали от заглавието днес, в днешното видео ще ви покажа какво правят момичетата, когато са сами вкъщи. Разбирайте, моля ви, приемете го от хумористичната страна, защото нещата ще бъдат реално доста преувеличени с цел хумор. Затова, моля ви, не приемайте сериозно, че всичко това се случва реално. Окей, мисля, че спирам вече да... мисля, че спирам да говоря. Не съм много убедена, но мисля, че. И просто да преминаваме към видеото. Мислех си, между другото, само последно, мислех си да направя видео и за момчетата, и за момичетата, но реших, че не мога да дам напълно обективното си мнение за момчетата, затова видеото ще бъде само за момичетата. И приятно гледане! Friends who never pay. Not together, really, really well. So much ago, but that really.
Трябва и да уча, ама не ми се учи. Добре, тези слушалки няма да ми трябват. Това няма да ми трябва. Това ще ми трябва. Чакай. С коя да пиша? Добре. Така, държавата при цар Сатък около 445-424 година преди Христа Ситвак наследил царството като Мими, ще ми пратиш ли домашното по история? Окей. Вече съм готова с домашните. Сега. Какво да правя? Какъв цвят е? Аре, дали няма да стане по-лесно? Така? Да. Така, хора, видеото беше малко кратко, за съжаление, но паметта е супер малко поради ред причини и за това стана толкова кратко. Да, завършвам видеото по различен начин облечена, защото баща ми току-що ми донесе дрехи отново. Исках да ви питам, искате ли да направя видео с нови придобивки, тъй като последния месец бях доста активна в купуването на дрехи, обувки и всякакви такива неща. Затова кажете ми дали искате. И също, ако видеото ви хареса, може да ми дадете палче нагоре и да се абонирате за канала ми. И чао-чао! Също и да споделите видеото, да не забравяйте да го споделите. Хихи! Идеално е на това. Нищо, че съм по чехли. То така се снима. По чехли. Аха! Не можах да стракна.